Здравейте, приятели! Днес продължаваме с Майнкрафт епизод 14. Обещах ви днес да бъдем в мината. И ще ходим да копаем руди. Чакайте само. Така. Да отидем тук, както помните, мазето. Ще бъде един малък честрум. И нека отидем в мината. Извинете, ако говоря тихо. Преди като играех на компютър, мислех, че от граница прави каменен меч, обаче после намерих обикновени камъни и направих каменен меч. Тогава бях ужасно зле. Между другото, за пръв път правя толкова хубава къща. И в предните епизоди, като говорих за такива хора, дето играят игли, забравих да спомена за Готика 47. Много е готин. Ако гледаш този клип Готика, знай, че съм ти голям фен. Продължава в същия дух и играе повече Far Cry 3 и 4. Деда можеше на телефон да мога да си изтегля модът на Haven Life in the Woods. Сигурно няма да намерим скоро Iron или кол. В другите епизоди, според мен, диаманти може да намерим. И извинявам се за предния клип, че беше с друг човек. О, Iron. Просто така стана. О, и кол. Късмет имам тук. Нека го оберем. Още Iron. Леле. Едно място има доста кол. Мразя, когато има много кол. Тоест обичам, но и мразя.
Извинете. Извинете, само ще спра за малко клипът.